Здравейте, аз съм Шарох Хекс, мене Бама Пъй, както виждате днес играме GTA 5 онлайн. В този епизод ще играме едно състезание, виждате, джойнали сме 10 човека, почти сме фул, един току-що лев, иначе бяхме 11. И мисля, че абсолютно всички тук сме българи, понеже повечето ги познавам от Social Club, понеже последно време съм доста време там заради компютъра, знаете, там имам GTA. Също така за тези, които не знаят, да повторя отново и отново да повторя, че Бама Пъй ще игра от сега нататък на PlayStation-а и няма да има фейскам, понеже всичкото оборудване е в друга стая и няма как тук, и компютъра на Бама Пъй не се знае дали ще издържи, понеже и става дума за качеството на клиповете, понеже някои от вас казаха, че има и по-хубаво качество със селгатството. Да, знам, но просто компютъра не е достатъчно мощен, за да го направим на макс. В момента играме точно по средата е качеството. Той има... не знам точно как е. Една... като усилено си усилвате звука на компютъра, така е, само че хоризонтално. И просто дървате, нали, към по-добро и по-лошо. И така, виждате. Добре, къде те спауна точно пред този стълб? Внимавай само да не го отнесеш. И опит за обръщане, не му се получи на някой. Някой се забода още в началото. Рампа имаш тука. И никой няма взе тази рампа. Минава отстрани тогава. Тук сега на дясно. А, ето тук. Е, няма, защото тази рампа не са сложили на хич хубаво място. Добре, давай падай. Бързо обръщи се, не на тази страна, човек. Прецака се тотално, взе чекпоинта, давай газ. Добре, много лошо начало. Абсолютно никой не взе рампата, те направо си продължиха даже, като че ли знаеха, че няма да могат да я вземат. Сега внимавай, като минаваш от другата страна, да не ти угасне двигателя, по-бързо е, човек. Преценявай ги тези работи. Добре, сега в този тунел, надявам се да не стане много голяма бъркотия. По-скоро това не е тунела, канал. Вау, къде трябва да отидеме? Само внимавай да не паднеш, понеже пътя нагоре е много дълъг сигурно. Поне като гледаме дълъг. Трябва да го направиш от първия път, нямаме просто шансове за фейлове. Да, направи го. Сега чекпоинта трябва да го вземеш. Взе го. Давай. Трета позиция. Лошо начало, но след това играта ни се отплаща, като отиваме на третата позиция. Да, имаме шанси за втората. Нищо не се знае до края, може да пък и да сме DNF. Вау, не очаквах да минеш отдолу. Ти за това се удари. Да, аз това тук ще казах, де. Мало е, че колата набира по-бързо на асфалта, а на пясъка виждаш колко бавно. То може да се каже, че ако по-скоро нетунинговано зенитърно срещу това нашето, срещу нашия адър, който е тунингован на макс, може да се каже даже, че адър е по-добър. А имам предвид, че е по-бързо набира, понеже зенитърното по принцип набира по-бързо. Но... Оп! Добре, тук късмет за нас. Сега трябва да го направиш това от първия път. Не, бутат ни. Добре, на втора позиция сме. Човека пред нас е с зенторно. Да, направи го от първия път, супер. Сега и това трябва да го направиш от първия път. Давай. Да, това е елементарно просто. Чекпоинта. Да видим кой ще набере по-бързо. Дай неговото, обаче тунинговано, не само нашето. Това по мъжирото е скинария, добре. И да. Аз какво ти казах? Нищо, че започнахме много зле. Видяхте, бяхме на последна позиция. И завършихме на втора, която е много добра. Добре, ще има време и за още едно състезание, понеже това стана твърде кратко. Ето го човекът ти на последна позиция, 42 ранг на четвърта с 100, на пета в момента 195, вау. Аз с компютъра някакво адски бавно го правя. Добре, този човек... не знам дали ще бъде един, понеже още не започвал да отброявам. 3 минути е в момента състезанието, както виждате, долу той си отброяваше. Този, който маркира май и финишира току-що. Да, също какво ми прави впечатление, понеже от доста време не бях играл на PlayStation-а, по-скоро, знаете, ние ги снимаме в събота и неделя, клиповете и петък, сега вече всички ги снимаме в един ден, така че играме само един ден. И правим впечатление първо FPS-а, понеже знаете, на компютъра е 60, тук е 30 и това ми прави огромно впечатление просто.
И друго кое е, че много бавно се превключва. На компютъра става се едно на Counter-Strike, именно само си цъкате и веднага ви го превключва, независимо къде е. Това е един огромен бонус просто. 2.31, 5000 и... 6000 го кажи. Да, направо 6000 и почти вдинахме ранг на първо. Добре, Скинария не беше ли мъж, бе? Не знам. Или си направил нов герой? Понеже, не знам защо, на компютър като си кръстих героя, то не ми го кръсти как аз го кръстих. А ми сложи името на това, как ми е сложил клъба. Ами именно, аз го кръстих The Shadow, понеже мислех, че някой може вече да си направил с моето име герой или нещо подобно. Исках, нали, малко да съм по-различен от това в момента, което сме. А то ми го кръсти отново Shadow Hex. И така, ето го и второто състезание, което се казва Far Out Loop. Това е Rockstar Verified състезание. Не сме го букмарквали от интернет, понеже нещо имаме огромни проблеми с букмаркването. И в момента виждате, 11 човека сме от 16, дълго е 2.90 и колко и 2 май беше. Да. Включили сме къстъм вихайкалите. Мисля за енторното или ядър. Адъра, айде. Не знам. Колкото ни говане. Ими, добре, давай ядъра. Давай, реди. И разгледай се, явиме колко загуби сме натрупали. По-вредно да не показвам. Добре, бе. Ау, махай. А, не. Я върни на Скинария. Ими... Горе-долу. Човек с 3 загуби. Първи... Вау! Так. Ето това да фак е статистика! 34 коефициент беше. Това не е възможно според мен. Някой трябва да е заложил някаква голяма сума на някой друг. Еми да. Трябваше да си заложим всичките пари на този. Не знам, просто толкова много победи, толкова малко загуби. Еми, поне според мен този човек ще спечели първата позиция. Добре, не се оглежи. Хващай буста и тръгвай. Хвана го. А защо се телепортира някой? Това би трябвало да бъде съвсем обикновено съвсем обикновено, ама... Тук не. Някаква телепортация се получи и... Ние се бутнахме и не се знае какво се получи. Видяхте, просто стана някаква тотална каша. Добре, съжалявам, но... Без дискахме, те завъртяхме. Не! Ау, добре, ти му помогна. Опа, сега обаче на тебе няма прошка. Дай ме, но този човек в момента е на първата позиция. По ми се вярва той да си направил нов герой, иначе такова прод има... Опа. Съвсем леко го докоснахме и видяхте какво се получи просто от скоростта. Понеже караше твърде бързо. Добре. В момента ние сме на втора позиция, именно този човек е на първа, той без никакви грешки, просто все едно директно по пистата си кара настроен като робот. Уа, как се телепортира, бе, човек? Е, да фак, аз ти казвам, такива бъгове има и на компютъра. Опа, безгрешен, ама... Грешен. Добре. Добре, изкара го в нивите. Сега ние сме на първа. Телепортира. Някакви брутални телепорти се получават, това не е Star Wars. Объркал си играта, човек. Уау! Това с хак ли е, бе, човек? Какво става, не знам. Бавното падане, под наклон при това и трета позиция. Как се запали това, да фак? Не знам, обаче... На първа позиция... Виж какво ми направи я, бе. И това за един удар, как е възможно? Той да не е хак, бе, човек. Мисля, че не може, не знам. Не, аз честно да ти кажа... Добре, изписва, че сме на втора позиция при това, че бяхме на трета. Аз това поне или ми се привидя, или не знам, май халюционирам вече. Ето, втора позиция. В момента го виждам. Добре, тук има нещо нередно. Вече аз имам съмнение за хакерство просто. Понеже, откакто излезе играта за компютър, никакви почти внимания не са обръщани на играта за PlayStation. Ето, отново втора позиция. Това не е възможно просто. Това да не е дух. Извинявам се, ако сте чули някакъв звук на скайп, просто ми звънят по скайпа и се чува такова, може с слушалките самите да са се чули тези звуци, понеже микрофона е точно до слушалките, знаете. И да, ние на коя позиция завършихме? На втора или на трета? Не знам, то видяхте какво бъгнато беше. А помежду другото, за компютър мисля, че независимо какви хакове използвате, поне гледах системата как работи.
Долу каква изписваше? Трета или? Не знам. Дори ние бяхме 11 човека, сега ще видим колко ще изпише, че сме били наистина. Не, за малко ранг да дигнем. Съвсем мъничко. Този човек с многото победи. Същия. Не, ми аз съм 34 коефициент, човек. Майко ми. Добре. 5000. Сега сме на трета позиция. Този е на първа позиция, не го зачита според мен. Какво? Този на втора позиция, виж колко пари е взел. 3000. Where the fuck? Какво? Аз ви казвам, хора, тук има нещо нередно. Значи той, този дето е на втора, той е на трета. А ние сме на втора, но... Обърнато нещо. Някаква класация се е прецакала. Да, това беше всичко този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, оставите по един коментар и да се абонирате за нашия канал. Благодаря ви, че бяхте с нас, ще се видим в следващия клип. Чао!